Здравейте, приятели на Астрозона, приятели на езотериката! Днешното видео съм посветила на вашите прогнози, скъпи овни, за месец октомври 23 година. Скъпи ми овненца, месец октомври за вас ще изкара на преден план на фокус вашите партньорски взаимоотношения. Това важи за всички документално подписани партньорски взаимоотношения. Било то интимни, лични или бизнес партньорства. Всичките ваши неща, които имате да преговаряте, да договаряте, излизат на фокус именно през месец октомври, драги ми овненца. През месецът е възможно да имате отношения с ваши конкуренти, да присъствате на някакъв вид състезание, в кавички казано. Нещо, с което да се наложи да се преборите с вашите конкуренти. Може да има хора, които да се опитат да ви отклонят от вашия път, от вашите стремежи. Вие не бива да се подавате на тези провокации. Договарянето ще бъде ефективно за вас единствено и само ако бъдете дипломатични, ако сте с отворен ум и сте готови да направите нужните компромиси, за да си сътрудничите с хората около вас. За някои от вас октомври е месецът, в който ще сключат граждански брак. За други от вас това може да бъде годеж, а за трети, тъй като вие сте много, този месец може да бъде началото на вашите бракоразводни взаимоотношения. Изобщо вашите отношения с близки и партньори ще излезнат на показ именно през месец октомври 23 година. Бъдете дипломатични, бъдете откровени, съобразявайте се с вашите партньори, ако искате да постигнете своите цели. Онези от вас, които водят някакъв вид дела, може да имат дата, насрочена през месец октомври, или пък разговор във връзка с делото, което те са започнали. Това е месец на преговорите, на компромисите, на откритите неща. Всичко, което вие таите спрямо другия човек, ще излезне наяве именно през октомври 23 година, драги ми овненца. Не приемайте твърде лично конкурентите, с които ще се сблъскате през месеца. Бъдете просто по-мили, по-толерантни, за да може вашите директори, шефове или пък просто висшите сили да ви насочат към правилния човек за вашите начинания от тук насетне. За някои от вас това ще бъде период, в който ще могат да узаконят нещо, което вече е започнато. Имайте в предвид, че Меркурий вече не е ретрограден. Така че всякакъв вид търговски сделки биха били добре дошли за вас, драги ми овненца. Всичко, което касае вашите придобивки, работата в колектив най-вече, ще бъде акцентирана през месец октомври 23 година. Тоест, това е един период, в който вие ще бъдете принудени да си сътрудничите с другите, макар и понякога да ви се иска да правите нещата така, както вие сте ги решили. Най-добрата новина е, че за някои от вас това ще бъде един месец, в който
ще сключат брачен съюз, ще подпишат важен договор. Възможно е преди изключването на този брачен съюз да подпишете някакви документи, някакво съдебно споразумение, което касае вашите бъдещи отношения. Подялба на имуществото при евентуална раздяла и така нататък. Неща, които в момента са доста модерни и полезни. И сега по традиция, драги ми овни, ще изтегля една от картите Таро Гранд Люкс от големите аркани, за да видим, това ще бъде като подсказка, ще помолим висшите сили да ни дадат ключ към най-важното за вас събитие или случка, която да ви направлява през месец октомври. Имайте предвид, чисто астрологично също така, че всички открити неща, открити приятелства и открити вражди ще излезнат наяве именно през месец октомври 23 година. Така че, нека да видим, да помолим висшите сили да открият за нас възможност всички представители на знак Овен да разберат какъв е този ключ, кое е това най-важно събитие, което предстои през месец октомври в техния живот. Благодарим ви, висши сили. Амин. И така, ето е първата карта. Момент. Ето така. Това е картата Звезда. Тя ви показва, драги ми овни, че вие ще имате огромен късмет през октомври. Вашите въжделения, вашите намерения и планове ще се увенчаят с успех. Дори и в момента да имате някакви притеснения, това е картата на надеждата и на сбъдването на вашите желания. Така че през октомври за вас планетите и картата Звезда вещаят осъществяване на вашите планове и надежди. И тук отдолу на колодата е картата Колесница, теглена от двата коня черен и бял, която ви казва, събитията ще се развиват с много голяма скорост и вие ще постигнете една трудна победа през октомври, драги ми овни. Това беше от мен за вас. Ако видеото ви е харесало, сложете палчето нагоре, споделете го с други хора, пишете ни. Ако имате въпроси, задавайте ги. Вие бяхте с Астрозона и с мен Теди. До нови срещи, бъдете здрави!